започнахме в Арена традиция да ви представяме олимпийците. Перничаните участвали в олимпиади. Човека, когато сега след малко ще видите, не е участвал в олимпиада, но пък е едно от най-големите имена в българския волейбол. За много от любителите на спорта името му ще прозвучи познато. Николай Тасков, казвам аз само. Той започва спортната си кариера през 50-та година, когато с отбора на Миньор за първи път участва в републиканско първенство с юношеския отбор на Миньор, като капитан, играч, разбира се, и треньор на отбора. През 50-та година за първи път отборът на Миньор, в който той играе, печели първия си голям успех, второ място на републиканско първенство, 51 година също, 52 също и през 54-та година вече е шампион. Оттам нататък следват няколко поредни големи успеха за отбора на Миньор, 55-та година, 60-та година, 61-та, 63-та, 64-та, 65-та. Отборът все печели шампионски титли, а Николай Тасков неизменно е в отбора. По-нататък той продължава кариерата си и като треньор, години наред е треньор на волейболния отбор на жените в България, 4 години е треньор в Гърция, включително и на националния ни отбор, но впрочем, защо да разказвам аз, когато той сам разказа пред нашата камера неговия живот, посветен на волейбол. Аз не съм от най-големите. Аз съм бил до най-големите. Това е така. Ако трябва да кажем за най-големи имена, тук в Перник, аз сметам, че преди всичко трябва да споменеме Боби Гюдеров. Действително, това е онзи човек, онзи играч, който оставил най-трайни следи в волейбола. Както на Перник, така на България и на Европа и на света. Ако трябва да говорим за силната фигура на треньора от Перник, онзи, който е оставил най-трайни следи в волейбола на България, това е покойния Васил Симов. Да, моето име действително е такова. Моят живот е такъв. Аз съм бил непрекъснато с тия хора, Боби като по-възрастен, Васил като по-малък. Били сме заедно, играли сме, израснали сме заедно. Били сме в Миньор, били сме в националния отбор. Правили сме всичко възможно да защитиме и авторитета и на Перник, и на България. От онези славни години Николай Тасков се изпомни с уважение имената на Георги Димитров, Славчо Жотев, двамата вече покойници, Младен Гоцев, Стефан Велев, Людмил Гюдеров, Димитър Александров и, разбира се, Боби Гюдеров. Отбора ни не само, че беше първи в страната ни, но сметам, че така и съвсем справедливо забележа, той даваше и основни играчи в националния отбор, но просто нямаше среща, в която некой национален отбор да е гостувал в София на нашия национален отбор, без да го пратят тук в Перник да дойде. И между другото, може да е очудващо, действително, обаче така с чувство на едно големо уважение, може отново да се спомене, че ние тук в Перник не сме загубили нито една среща от нито един национален отбор. А между другото сме играли срещи и с съветския национален отбор, и с поляците, и с чехите, и с китайския национален отбор, и с японците, но ние тук загуба нямаме. Забравяш участието и на публиката. Само ще те помоля да припомниш къде си играеха мачовете, за да стане ясно колко хора са се събирали на тези мачове. Действително, ние имахме страшно много запалянковци, страшно много хора, които беха готови да върват след нас, защото те беха уверени, знаеха, че ние трудно губим. Че това е един отбор, който във всички случаи
ги изпълваше с положителни емоции и действително на срещите, които ги играехме, ние сме ги играели една голема част от тях на волейболната и баскетболната площадка, която е горе на стадиона, над старата зала. Там на средата сме играли и на тези срещи просто не е имало възможност дори да се седне, защото по дърветата се катереха да гледат срещите. Аз сме играли сме и на пистата, защото преценявало се от ръководството, че хората, които ще дойдат, публиката, която ще ни съпроводи на матча, няма да може да ga побере площадката и е необходимо да играем на пистата, на футболния терен. Между другото, във времето вече, когато станахме шампиони, ние влезахме, предполагам, че просто влезахме в очите на националните федерации на Европа. И не се правеше турнир, голем турнир по Европа, без участието на Миньор Перник. Защото самото присъствие на Миньор Перник във всички случаи определяше качеството на този турнир. Турнирите са били много. Ние сме участвали в турнири в Белгия, в Италия, в Франция, в различни градове на тези държави. Полша, Съветския съюз, Румъния. Аз не съм се откъснал от волейбола, въпреки че не съм треньор. Но все пак останах да съм в волейбола и това стана по покана на федерацията. Те просто ме поканиха да бъда един от дежурните седи делегати на Българската федерация по волейбол в елитната волейболна мъжка и женска група. Така ми се продължи престоя живота във волейбола. Имах възможност, действително, още от тогава, откакто спрех, и до сега продължавам да бъда с тия си функции. И имам възможност просто хем да гледам развитието на волейбола в цялата страна, от една страна. Второ, да не говорим за другото, че като влезнеш вътре в залата, все пак онова, което е било моята тръпка. Трябва да споменеме, разбира се, че дълги години от тези спортни години във волейбола ти си прекарал с също едно голямо име в българския спорт, Нели Чакърова, на която мисля, че си бил треньор. Оттам ли станаха нещата? Разкажи ни малко повече и продължавате ли да живеете тук вкъщи? Говорите ли за волейбол? Разбира се. Не е възможно да се живее в тая къща и да не се говори за волейбол. Край на краищата, тая съдба, този волейбол, тя ни е свързала. Там на игрището е станало нашето запознаване и ако за някои други, може би волейбола да е бил нещо друго, да е представлявал, любов или така нататък, аз мога определено да кажа, че специално за мен той е бил живота ми. И в тая част, като говоря за живота ми, във всички случаи трябва да отделя оня голем дел, който представлява моята съпруга Нели. Вече да не говорим за другото, че и сина ми игра волейбол. Дъщеря ми нещо малко опита, обаче явно, че при нея не се развиха така нещата. Но сина и сега продължава да бъде в волейбол. Той е съдия в елитната волейболна мъжка и женска група. Но действително с Нели запознаването стана така, че аз като треньор и тя като състезател и просто свързахме се, направихме семейство и така вече продължава 45 години.